Здравейте! В днешното видео ще ви представя една рецепта, която е базирана на продукт, който доскоро дори не познавах, но една вечер с квартиранта ми се превра с лаваш. Това е много тънък арменски хляб, който наподобява тортили. Чудихме се какво да го правим, имахме малко пиле в хладилника и решихме да завъртим по един бърз дюнер. Дюнери от улицата между другото не съм ял от години, не знам защо, може би просто не харесвам картофи плуващи в олио, месо с неясен происход и увяхнали зеленчуци. На всичко това струва около 3-4 лева. Тези дюнери, които аз ще ви покажа домашни, ще оставя всички необходими продукти, които аз слагам, с ориентировъчни грамажи долу в описанието на клипа и дори ще ви сметна, ако искате, и цената, колко идва за един така да се каже среден дюнер. Сега ще преминем към мариноването на месото, като използвам пилешки гърди. Хубаво е да престоят поне 3-4 часа. Ако нямате време, може да прескочите мариноването и директно да пристъпите към следващите стъпки. Но е по-добре да престои месото, тъй като ще поеме малко от аромата на чесъна, ще стане по-крехко от киселото мляко и нека да преминем към самата рецепта. Това, което ще ни трябва за мариноването на пилешките гърди, е кисело мляко, малко олио, черен пипер, универсалната домашна подправка, която мирише супер много на дюнери, защото има в нея къри, куркума, кимион. Просто когато я помиришете, тя си блъска на арабско. Малко лимонов сок, сол, 2 скилитки чесън и естествено пилешки гърди. Като тук използвам 2 пилешки гърди, може би ще отиде около половината от ковчката кисело мляко. За да се маринова по-хубаво, трябва да ги нарежем на малко по-малки парчета. По-бързо ще поеме самата марината. Самата форма на нарязване не е от голямо значение, тъй като след като ги изпечем, така иначе ще ги нарежа на по-ситно, за да ги вкараме в дюнерите. Нарязвам и чесъна на ситно. Не забравяйте да си измиете ръцете преди да си пипате останалите подправки. Горе-долу половината кофчика. Като с останалата част от киселото мляко ще си направим самия чеснов сос за след това, когато сглобяваме дюнерите. 1-2 супени лъжици олио или зехтин, черен пипер, приправката, и лимоновия сок, както 2-3 щипки сол. Бъркваме всичко много добре, покриваме с капака на кутийката и оставяме в хладилника за 3-4 часа. След като месото вече се е мариновало добре, започваме с лука. За да стане по-готино, ще го нарежа и на бавен огън ще го карамелизирам поне 30-40 минутки и стане буквално като конфитиран лук с малко захар, която се добавя към края, може и 1-2 супени лъжици балсамов оцет. Нарязвам го на полумесеци. Количеството лук е доста голямо, тъй като след дългото готвене обемът му ще спадне доста. За мен е една от най-яките съставки в самите дюнери, така че предпочитам да има малко повече.
една тигана. Задължително сол, за да издърпа водата от лука и да започне да се готви по-бързо. Умерено към слаб огън го оставяме да стане на почти сладко от лук. Трябва да се конфитиран лук. Докато лукът се готви, имаме време да се приготвим млечния чеснок сос, както и един допълнителен сос, който аз много харесвам, именно мелено горчиче. Да се подготвим всички останали зеленчуци, да са готови, сетнати и когато лукът е готов, просто изпичаме месото и сглобяваме дюнери. За млечния сос ще ни трябва около половин кофичка кисело мляко, една скилитка чесън, малко сол. Използвайте хубаво гъсто кисело мляко, за да е по-плътен. Вече сос е готов. За мелено горчичения сос използвам 2 лъжици горчица, една добре пълна лъжица мед, малко зехтин, естествено винаги трябва да опитвате, за да прецените дали е достатъчно сладко или има нужда от нещо допълнително. В случая мисля, че се получи добре. Така че и двата ни соса са готови. За лют сос ще използвам готов чили сос или табаско, ако имате също става. Преминаваме към зеленчуците. Ще използвам чери домати, защото в момента нормалните домати са по-скоро като ябълки. Изобщо нямат никакъв вкус, супер твърди са, най-вероятно са брани зелени. Докато тези са горе-долу на същата цена, но поне имат някакъв вкус. За да режете домати, особено меки, е хубаво да имате остър нож. В противен случай ще ги намачкате и ще станат на сос по дъската. Не е нужно ножа да е скъп, може да е доста бюджетен, но ако инвестирате в масат, с който да си точите ножа, между 30-50 цената варира, може да има и за 200 лева. Но с него може да си поддържате сравнително ефтиния нож остър всеки ден. И повярвайте ми, ще ви върши по-добра работа от нож за 200 лева, който е тъп. Следващото е салат айсберг. Може да използвате маруля, но когато сложите топлото месо, марулята доста бързо се спаружва. Или зеле. Също става, но за мен ми допада най-много заради айсберга, защото е доста хрупкав, има известен крънч. Найното ми оръжие е рукола. Руколата сама по себе си има доста гаден вкус, доста е горчива. Но когато се сложи в салата или в сандвич, дюнер с някакви други продукти, особено когато има и месо, му придава доста
Става доста приятно, доста интересно и много добре се съчетава, така че ви препоръчвам да опитате. Измита е, сега ще я подсуша хубаво. И тя също отива в чинията ни с заготовката за гарнитурите. Хубавото на тези дюнери е, че ако примерно си поканите гости, може да приготвите всички продукти предварително, само изпечете месото и когато ги сглобявате, може да го направите малко като игра, всеки да си направи неговия дюнер, както той предпочита, някой може да иска без лук, някой може да иска без люто, така всички са щастливи и със сигурност ще са доволни. Остана само да настържа малко чедър, може да използвате и друг тип кашкавал или сирене, но на мен ми допада най-много с чедър и ще преминем към запичането на месото. Лукът вече е сменил цвета си, на места започва да карамелизира. Затова смятам да му добавя малко захар, около една стопена лъжица, малко масло. Съответно, щом добавяме сладко, т.е. захар, трябва да добавим нещо кисело. Затова може да се използва или малко балсамов оцет, или малко вино. От 2 стопени лъжици достатъчно. И го оставям на слаб огън поне още 10 на минутки. Време е да преминем към месото, тъй като киселото мляко доста бързо ще изгори в тигана. Е по-добре да ги подсушим малко от излишната марината. Просто така с кухненска хартия обирам излишното. Няма да падне на 100%. Внимавайте някъде да не остане хартия. Малко мазнина. Тигана не трябва да е много силен, защото все пак това е пилешко филе и доста бързо може да изгори отвън, а все пак искаме да се сготви равномерно и отвътре. Когато слагате месо в горещ тиган и има мазнина, винаги го пускайте далеч от себе си, за да не ви опръска горещата мазнина. Трябва му буквално по 2-3 минутки от всяка страна, когато е нарязано така на дребно. Няма нужда да го въртите няколко пъти, достатъчно един път, стига да е хванало леко карамелен цвят. И сега идва забавната част, сглобяването на джунирите. Ето, това представлява този лаваш. Той е доста на големи парчета, преспокойно може да се нареже на доста по-малки. Също може да сглобите един голям дюнер и после да го срежете на две, но е по-лесно да са на по-малки. По-лесно се завива. Почвам с млечния сос. Около 2 лъжици е достатъчно, за да не ви се разтича все пак след това като го ядете. Малко отмерената горчица. Всъщност тук е въпрос на пълна импровизация. Може да сложите всичко, което ви харесва на вас. Малко люто. И започвам с айсберга, като в долния край оставям
място, където да мога да свия самия дюнер в последствие, за да не изтича отдолу. Айсберг, малко рукола, малко от краставиците, домат. Тези продукти преспокойно биха ви стигнали за 4-5 дюнера. Зависи колко големи ги правите и колко обемни. Естествено от лука, това е, както ви казах, според мен най-добрата част. Слагам богато от него. Малко чедър. И отгоре топлото месо, за да разтопи леко чедъра. Ако желаете, може да сложите още малко сос. Сега за свиването. Така. Тук го притискам плътно. Може да се свие и ако желаете, за да не ви изтича, малко фолио или хартия за печене в долния край. Това бяха дюнерите, надявам се да са ви харесали. А сега, освен да си отворя една студена биричка и да се насладя на това, което приготвих, друго не ми остава. Ако и на вас са ви харесали, абонирайте се за канала, дайте палец нагоре на клипа и очаквайте новите видеа.